Интерес ли се, аз винаги излизам с настроение за победа. Няма такъв случай, да. То е съвсем нормално. Ситуацията е малко по-различна. Ботев Пловдив са добър отбор, играе добре. Ако трябва да бъда честен, първия двубой ги намерихме малко не е добре организирани. Докато сега и отбор със самочувствие, който след победите срещу ЦСКА в сравняването на закупата. И Ботев Пловдив имат футболисти, единици, които могат да решат матч. Като Неделя, който е футболист, който сам може да така, дава разликата между отборите. Но ние нямаме друг начин, ако искаме да излезем от тази ситуация, която пак се намираме, трябва да търсиме победа. Друго, по никакъв начин не може да се прави колектив, отбор без победи. България всеки търси вината извън себе си и затова е хубаво да победиме. И мисля, че така ще дойде самочувствието на футболистите и следващите матчове мисля, че ще покажат така повече от своя потенциал, който имат. Мисля, че не показват това, което те могат. Спорта. Какво се промени в Левски? Сега разказвате ни, че се стане по-добри, когато ги срещнете през август месец. Какво се промени в Левски и каква е разликата в отбора, който срещате сега и с този, който водите около две седмици в началото на сезона? Ами, първо имаше, все пак в отбора беше обертан един футболист, който някакво се коментира качество, самото присъствие в терена. Гомеш, бяхме по-организирани, както виждате сега в защита, в централните защитници. Диана има един матч от една година и повече даже Нуно Рейш не е типичен централен защитник. Има доста проблеми. За съжаление, казвам, трябва повече проявиме характер в боя, който ни предстои. Дарик. Господин Тодоров, успяхте ли нещо да промените с тези няколко дни, поне в настройката на футболистите? Има ли някаква промяна от първата тренировка до сега, според вас? Ясно е, че няма как да е драстичен. Значи аз няма какво да... Така, бях доста така, недоволен от първата тренировка. Но в интерес на истината, през цялата седмица футболистите тренираха много добре, стараеха се. Променихме малко тренировките, по-интензивни. Може те, наша телевизия снимаха някои. Има някакво настроение, за разлика от първата тренировка. И може би, то е много древно да ви кажа какво... кое така е разликата. Един квадрат промени и настроението, и желанието за работа. Така че в някои случаи съвсем дребно нещо може да промени. Дано за да е положително. И пак казвам, победата ще върне увереността и спокойствието на футболистите, защото имат доза натрупано напрежение в отбора. Но единствените, които могат да излезат от това състояние, са те. Няма друг. Бенете. Може ли с пресъединените дни по-вистки да поработите с футболистите на фона на негативната серия, която има в плейофите, на фона на тренировката смяна и на фона на постоянните спекулации, какво ще поема без Димитър Димитров и Петър Кукчев? Ами един от проблема може би това, защото през целия период имаше доста спекулации от тези неща. Няма как да не се отрази, да се отрази на футболистите. Няма как. Спомни си, че по същия начин беше по времето на Любко Петрович. Един треньор, който аз много уважавам, който много неща съм научил от него. И тук, ако си спомняте, постоянно през седмица го сменяха. А отбора беше на първо место. Няма как да не се отрази от това на момчетата. Те четат,
Сега имат близки, които, се, които коментират. Я, надявам се и това е моята работа. Ако може да вдъхна увереност, спокойствие, самочувствие, но самочувствието ще дойде, ако игра добре. Аз мога да им говоря много неща, но самочувствието ще дойде на терена. Това е което мога да променя. Другото сега за една седмица или за 20 дена да променяте, това няма. Единственото е увереността да излезат, да се раздадат, да търсят победата. Да търсят победата. Сигурно няма да е леко, но нищо леко няма. Бе, господин Тодоров, на кои футболисти със сигурност няма да считате за мач с Ботафолдив, тези, които отпадат? Ми, това са Сейд Ахмед, Буш със сигурност. Това сигурно те са контузни, те не тренираха. Седрик, той също още тренира отделно. Това са хората, които със сигурност отпадат. Всички други, надявам се да покажат най-доброто от себе си. Да. Шуитов, лесно ли ви беше или трудно да се съгласите, като ви предложиха да... Аз съм служител на това клуба. Аз съм служител на клуба. Какво лесно или трудно ще да се съглася. То е... В този момент, един месец, дали би някой се съгласил да дойде друг човек? Едва ли, точно така. Има нужда клуба от мен. Той момент, ако мога нещо да помогна, да има спокойствието, да се търси наистина човек и пожелавам на следващия треньор наистина да промени Левски. Защото клуб като Левски заслужава отбора да радва феновете и да играт с удоволствие, да идват на работа с удоволствие, а не да няма усмивки по лицата, както беше първата тренировка. Какво е основното, което пожелава от вас изпълнителния директор Павел Колев и преди това, че познавате младите футболисти в отбора, които доста време тренират, но чак сега последните седмици започват да получават повече шанс за изява, ще заводите ли на повече млади футболисти, като Колев каза пред нас, че освен 5 победи, разбира се, очаква да се почне да се залага на повече млади футболисти? Ами, такава е линията. Линията е такава и много хубаво. Аз съм един от хората, които много така съм искал да има юноши, представителства от школата в първи отбор. Мисля, че им минаха много добри юноши, които за съжаление не бяха, защото един млад футболист трябва да се изчака. Трябва много внимателно с него да се работи. За съжаление, на първата грешка ги приключваха. Сега линията такава и това е така щастие за младите в момента в отбора, че такава е линията клуба за млади футболисти. Но естествено, те отговорността е много голяма на хората, които в момента са в първи отбор. Защото те трябва да извоюват не само своите места, но и продължаване на тая линия. Защото може, ако няма резултати, ако отбора няма, не играе добре, нормално е, нали, хората, които обезпечават клуба, да променят линията. И тогава става не много добре. Аз се радвам, защото с влизането на тези млади, даването на възможност на младите футболисти да влезат в отбора да играят, се улеснява и работа в школата. Защото, повярвайте, последните години много малко желаещи има да дойдат в по-големите възрасти. И то едно от нещата е, че не виждат възможност за развитие. Нямаме втори отбор. Не се дава възможност на млади футболисти в първи отбор да играят. И никой не иска да идва. Мисля, че сега, ако пак казвам, тези хора си извоюват местата с игра, няма да е лесно.
защото и Илия Юруков, и Станислав Иванов, Диан, знаете, и тримата са били при мен футболисти. Те последните една година да са имали един или два матча допреди да започнат да играят редовно. И това до някъде може да се получи и проблем, защото натрупване умора при тях и така. Друго е да играеш постоянно, дори да влизаш по едно по време, по 20 се дава, да има процес. Така. Но надявам се, ние ако сме говорили, аз съм говорил с абсолютно всичките, това е, те могат да извоюват наистина така и път за другите момчета от школата. Само така секунда да продължаваме. Може ли тези, които изброихте, които ги познавате, вече две години са в първи сбор, кой израсна най-много при вас? Това, което видяхте през това седмица. Много трудно се израсва без да си да има игрова практика. Само с тренировки. Много трудно. Понеже времето напред на Блиц канал 3 и БНТ, понеже тренировката ще почне да бъде. Това ми изпреваря въпроса, но все пак възможно ли едновременно да се изискват и резултати или налагане на млади интензивно? Трудно. Един да, двама. Хубаво е сега, че примерно вероятно 6 човека от школата ще бъдат в основния състав на Левски. Другото нещо, което за мен е хубаво и много години тук съм говорил, че в екипа на първия, на треньора, старши треньора на отбора на Левски трябва да има представители на треньора от школата, за да имат възможност за растеж на младите момчета тук, треньори в школата. И сега, както виждате, всички са от школата и минали през Левски. И в тази връзка трябва да ви кажа, защото не можахме първият ден да говорим. Димитър Телкиски, аз съм го поканал, той го покани Георги Дременджиев и той имаше желание да напусне заедно с него, защото е така и някъде коректно. Но аз съм го поканил и той бяхме заедно с Дременджиев, тримата разговаряхме, защото той започна треньорската така първите стъпки в тренерството с мене. Аз смятам, че той има потенциал, не само той, и другите, да стане добър тренер. И много малко хора станаха такива като него, точни и почтени хора, спрямо хората, които са им дали път за ги обажили да ги покажа в екипа си. Наближава края на сезона. Лески има някои играчи, които са поднави според вас, футболисти като Илия Димитров, който вчера вкара гол, като Атанас Кабов. Имат ли място в отбора на Лески? Трябва ли да бъдат върнати? И по-добър ли е вариант да се отдаването поднаем на такива футболисти, а не да бъдат резерви първи? По-хубав е варианта да се дават, ако няма место в първи отбор, не могат да се наложат, да се дадат под найем, но да се дадат под найем там, където ще играят със сигурност. Защото какъв е смисъл да дадеш човек, който го държат на пеката някъде си, че той по същия начин ще седи тук и тренировките ще са много по-добри и така в Левски. И в това отношение, примерно, Краси Балъков е един положителен пример. Защото взе Пламен Гълъбов и го налага и играе всеки един матч с Пламен Гълъбов, което е и смисъл на даването под найем. Но и Кабов, и Илия са добри футболисти. Единият ми е така слабо, за това не искам да говоря с него. Но и двамата мисля, че Мако през изминалия период им се даваше повече възможности, може би сега ще се утвърдени в отбора. Последен въпрос, Бенете. Господин Тодоров, Вие ми говорим за нас като за спасителен вариант в Левски, като пожарен вариант в Левски. Имате ли личната амбиция, като останалите 5 мача, да покажете такова лице на отбора, с което да увеличите опциите на ръководството за постоянен наставник? Вижте, преди 6 години,
Аз съм се определил, че не искам да работя в мъжки футбол. Защото някой зад гърба ти да прави нещо, аз не съм от хората, които си мълча и които може да така се погледна в огледалото, така изглежда се не чак толкова глупо. И затова прецених, че по-хубаво да не се някой да ме прави на нещо, те да си правят каквото си искат зад гърба, аз отговарям. Така че и на тези години, които съм, вярвайте, че не е много лесно и в тази ситуация, която е, но няма как. Надявам се, че ще мога да помогна и вече наистина от следващия сезон отбора на Левски да играе една изключително важна роля в първенството. И това са толкова дълъг период без никакъв трофей, че не мога да повярвам просто, че е истина.